Здравейте, с посвета и у нас в 9. Катастрофа между трамвай и камион тази сутрин от мястото на инцидента в столичния квартал Дружба. Включваме Стела Илиева. Здравей! Здравейте, намираме се в столичния квартал Дружба. Сигналът за катастрофата е подаден преди 6 часа сутринта. Катастрофата е станала между трамвай и товарен автомобил, който е зад мен. Ще помоля оператора да покаже. Опитахме се да разговаряме с шофьора на товарния камион, но той не пожела да застане пред камерата ни. Иначе движението е възстановено към 6:30. Няма пострадали. Това, което знаем от СДВР, е, че над от мотрисите на трамвая е имало възрастна жена, която не е потърсила медицинска помощ и няма наранявания. Това е за сега от тук. Благодаря ти за тази информация, Стела Илиева, с подробности за катастрофата между трамвай и камион в столичния квартал Дружба. Обвиняемият за катастрофата, причинила смъртта на журналиста Милен Цветков, Кристиян Николов, е под домашен арест. Това каза в студиото на Денят започва адвокат Марин Марковски и обясни, че това не значи, че Николов ще бъде оневинен от магистратите. Адвокат Марковски коментира как в правото се прави разлика между умисъл и непредпазливост, което според него ще определи тежестта на присъдата. От това зависи наказанието, защото едното от 10 до 20, от другото е много по-малко. Въпросът, който ще бъде в залата, той е много сложен въпрос, защото има едно убийство, има умисъл, който е евентуален. Аз не го мразя даден човек, обаче най-безотговорно решавам да мина на всяка цена. Тоест, евентуалният умисъл тук има своето място като теза. Още 263 души са с положителен тест за COVID-19 в страната. Данните на един информационен портал показват, че са направени 4843 теста. Това означава, че 5,4% са носители на вируса. В болница са настанени 857 пациенти. Оздравелите са 153 за изминалото денонощие. Жертвите на щама са се увеличили с 7 души. Доналд Тръмп и съпругата му Мелания са с коронавирус. В Твитър президентът на Съединените щати написа, че резултатите от тестовете и на двамата са положителни. Карантината и лечението ни ще започнат незабавно. Ще минем през това заедно, написа Тръмп в Твитър. Личният лекар на Доналд Тръмп Шон Конли заяви, че президентът и съпругата му се чувстват добре и ще останат в Белия дом по време на лечението си. Очаквам държавният глава да продължи да изпълнява задълженията си, се казва в писменото заявление на доктор Конли. Тръмп и съпругата му Мелания бяха тествани, след като се оказа, че една от най-близките помощнички на държавния глава, Хоуп Хикс, е с коронавирус. Не е ясно как карантината ще се отрази на кампанията на Тръмп за Белия дом и предстоящия на 15 октомври втори дебат с кандидата на демократите Джо Байден. Лидерите на държавите от Европейския съюз постигнаха съгласие за налагането на санкции срещу Беларус. Лукашенко обаче не попада в списъка за забрани. Лидерите призоваха Турция да започне мирен диалог с Гърция и Кипър за разрешаване на конфликта в Средиземно море, свързан с сондажите за нефт и газ, които Анкара извърши във водите на двете държави. На срещата на върха, продължила до късно през нощта, европейските лидери обещаха на Турция сътрудничество в областта на миграцията и митническите отношения, ако прекрати незаконните си действия спрямо Гърция и Кипър. Държавните и правителствените ръководители призоваха Русия да започне безпристрастно международно разследване на отравянето на Алексей Навални, а Армения и Азербайджан незабавно да прекратят огъня и да разрешат конфликта на масата за преговори. Искаме позитивни и конструктивни отношения с Турция. Това ще бъде от много голям интерес и за Анкара, но ще сработи само, ако провокациите и натискът бъдат прекратени. Ето защо очакваме от тук нататък Турция да се въздържа от едностранни действия. В случай, че те се повторят от страна на Анкара, Европейският съюз ще използва всички налични инструменти и възможности. Разполагаме с инструментариум, който може да се приложи веднага, но не това е целта ни. Ние искаме и бихме предпочели да работим по нови, дългосрочни отношения между Европейския съюз и Турция.
Решихме да наложим санкциите, за които бяхме взели решение преди няколко седмици. Това е ясно послание и означава, че утре с писмена процедура ще бъдат наложени санкции на Беларус. Знаете, че става дума за списък с 40 имена. Убедени сме, че народът на Беларус има правото да определя собственото си бъдеще. Нашето намерение е да продължим с усилията в посока подкрепа на важните ценности, като свободата на медиите, свободата на словото и гражданското общество. Така се разделяме. Още новини ще откриете на bntnews.bg, както и в мобилното ни приложение. Споделяме важното и в страницата на Посвета и у нас във Facebook.